Здравейте, хора! Сега, това видео може малко да е малко, защото буквално моите файлове, те са бъгнати малко и да. Но днеска ще играме с Алекс, моята братовцетка и да. Сега, чао! Ще видите видеото. Отидем бързо да я убием, най-добре. Да. Тя за нас! Аз мисля, че колите бягат от нас. Не, ние от... Какво прави? Тя е доста силна кула. Да, но ние сме повече силни. Защо бяга от нас? Ние трябва да бягаме от нея. Тя къде е? Стана невидима! Аз я виждам още. Добре, не я виждам. Виждам я. Тя е просто такова там. Отиди, спри. Давай назад, назад. Ето, давай. Майко, аз я виждам. Къде отива? Избяга. Отивай на там, Алекс. Не на тука, но... Да, тука. Отивай тука. Не! Надесно. Отиди надесно малко. Да, ето. Тук трябва да кулата, аз я видях. Да. Там е много трудно да видиш акула. Не, тя не е тук. Отивай малко на средата. Акулите са почти винаги там. Какво? Тази акула да не се е просто такова. Алекс, ти ли го правиш това? Да. Как? Свиркаш, да. Тя се възстанови. Да, видях, ма как? Чакай. Зная как. Това е инфекция. И когато някой взима, тогава се възстановява. Значи се буквално да. Алекс, мисля, че ще спечелим, имаме само 15 секунди. Да, но мисля, че ще спечелим. Виждам една. И аз. И виждам още една. Да, окей. Която... Ето. Добре, нищо. Спечелихме ли? Да. Аз съм на първия отново. Една отново, да. Браво. Това ми е левел. Аз помислих, че колко пъти съм спечелил. Hide flippers. Това ли ще ти е целият стрим? Какво? Това ли ще ти е целият стрим? Не, това не мисля, че... Окей. И че сега с тази лодка да се правя. Да. Ще направя още един и тогава ще спра да рекордвам. Значи да снимам. Добре, после ще ти видя видеото, какво си направил. Да. Но също малко трябва да го променя, нали знаеш? Трябва да такова ефекти. Да, но това малко ще е трудно, мисля. Аз съм казала на една моя приятелка също да се абонира за този канал. Да, мисля, че аз... За този канал. Да, мисля, че аз видях, че там пише, че някой се е абонирал за канала, но аз не мога да видя кой буквално. Евентуално мисля, че можеш, чакай сега ще видя. Не мога. Аз съм просто гледам всекъде. Добре, хора, и буквално видеото се бъгна и то просто
То просто спря да работи и аз сега трябва да го спра. Но ще ви видя хора другия път. Затова, чао!